Конституционният съд поряза президента Румен Радев, като остави в сила промените за състава на служебен кабинет. Държавният глава ще може да избира за служебен премьер само между председателите на парламента, сметната палата, управителя на БНБ и омбудсмана. Така желаните промени в съдебната реформа са обявени за противоконституционни и невалидни – те предвиждаха по-малко правомощия за главния прокурор, разделяне на две на Висшия съдебен съвет, както и нов начин за избор на членовете му. Сега обаче властта остава в обвинител номер едно, а мандатите на председателите на върховните съдилища, както и неговият, остават същите. Решението влиза в сила три дни след обнародването му в Държавен вестник.